Вижте как България може да бъде обичана без облаги, без задни мисли, без големи думи и дори без да живееш нея. Където и да погледнеш, вода. И помен няма от белградската суета. Сръбската столица е с километри назад отвъд тръстикът. Сигурно птиците са повече от хората тук, в Белоблато, село в областта Войводина. И не е ясно, човеците ли живеят в кюшето на един от най-известните резервати в Сърбия, или птиците са в селото на хората. Нашите българи старите, така са ни учили в училище, като са били в робия, и за да ги спасят от робство било през 1738. Един епископ ги извел от робията, но трябвало да приемат католическата вяра. Така ги спасил. И така българите сме тук, в Банат, католици. Мисле се най-та празнекова. Песента е на пагикянски. За някои учени това е архаичен източно-български диалект. Но за нея е палкански, майчиният и български език. Говорила го баба й, говори го и синът й, единственият българин селезиански свещеник в Сърбия. Откриваме стоянка Лапиш близо до родното му Белоблат. Свещеник е в близкия град Зренянин. Имало някога един граф, бил много добър. Договорил се с предците ни, че за 30 години българите павликяни ще работят по тия места и после всеки ще получи земя и къща. 2 години преди да изтече срокът, графът умрял. Синът му не признал договора и българите нищо не получили. А по-късно с декрет от Виена наредили да се заселват земите при Тиса и Дунав. Само трябвало да вдигат насип срещу водата, отнасяла всичко. И така българите дошли в Белоблато, разказва свещеникът. Стоянка Лапиш говори 7 езика, създала е пансион за младежи от бедни семейства. Грижи се за 50 деца, служи на Бог и намира време да пише книга за предците си павликяни. Помага му племенницата Мария. Важно е. Много хора не знаят за нас, а е добре да научат. Малка групичка сме, които говорим на този език. Искаме да остане свидетелство за предците ни, за нас, как и кога е било. Аз искам да съм българин, не искам да съм друг. Днес обаче няма да пише. Особен ден е за миряните в Зренянин. Посвещава се свещеник за епископ. Чете се Евангелието на немски, унгарски и сръбски, а Стоянка Лапиш ще го чете и на публикянски. Вярвам в живота, в любовта и преди всичко в Бог. Католичка съм, но имам приятели и евангелисти, и баптисти, всички вери. Вярата не е важна за приятелството, нито националността. Важна е душата на човек, какъв си всъщност. Ако прокараш мислено черта, първото стъпало на църквата в Зренянин ще съвпадне точно с върха на църквата в Белоблато. Толкова на ниско е селото ни, разказва Мария и бърза да се прибере в Белоблато. Тук живеят по-малко от 1500 души, но изповядват поне 4 религии и говорят на още толкова езика. Българите живеят с унгарци, словаци и сърби. Наполовина съм словачка, наполовина черногорка. Майка ми дошла в Белоблато да види сестра си, която била женена тук. Дошла на гости, но срещнала баща ми, влюбили се и майка останала тук. И двете сестри вече живеели в Белоблато, дошла да ги види третата сестра, най-малката, и тя се запознала с тукашен и тя останала тук. Наполовина си словачка, наполовина черногорка, т.е. 100% унгарец. Децата ви какви са? Ето това е големия въпрос. Каква националност са? Важното е да са живи и здрави. Като беше на времето Югославия, можехме да кажем само югославянин съм. А сега как да кажеш, че си сърбин, като определено не си, а само част от тебе е сръбска? Нали така? Но знаят, децата разбират и говорят словашки, унгарски, сръбски и ги мешат. Какво, много ли взех да говоря?
Не само, че обича да говори, но го прави и на няколко езика. Аз и той главно си говорим на сръбски. С сина говоря на словашки, не знам защо, а с дъщеря ми на сръбски. А с Робърт, като се караме, полека започваме на сръбски, а после минаваме на унгарски, защото унгарските ругатни са баш пиперливи. А у мен всичко е българско. Обичам това, че съм българка и съм горда, че съм българка. Още помни как за първи път дошла в България. Било преди десетина години на събор в Рожен. Като минах границата, се почувствах като да съм си влязла в къщи. Наистина това усетих. Помня тогавашния президент как пееше с една фолклорна група. Те пееха и той с тях, от цялото си сърце. А за 10-годишният ти син Михаел, България е лято, море и делфини. Видял ги за първи път в Несебър и бърза да се похвали с още едно научено стихотворение. Аз често задавам страхотни въпроси и вече ме казват детето защо. Защо ли на гръб каща охлюват носи? Той може да се скрие под всяко листо. Защо е сантени? До днес не разбрах. По колко програми улавя, че е сях? Михаел и Мария са едни от малкото павликяни от Бело Блато, видели България. Дори родителите им никога не са идвали. Но вярват, че един ден внукът им ще учи медицина в София. Усещаме се като да сме там, а живеем тук. Като да си бежанец. Как да ви го обясня? Все едно да идете в чужбина, как ще се усещате? Няма да сте част от този свят, но живеете в него. За почти всички българи в Бело Блато визата е невъзможно препятствие, а българският паспорт – луксозна мечта и отчайваща бюрокрация. А на какво е символ България, когато разстоянието до родината е непреодолимо? Как да ви обясня? Това е да бъдеш почтен, да бъдеш верен и съзнателен в това, което правиш. Това е! От години насам, в края на октомври, Бело Блато пее и рецитира на български и яде сърми по-павликиански. Организират си фестивал Българяда. Само Мария знае как се срещат стотици гости с едва събрани средства. Тя е председател на българското дружество Трендафил. Превърнала го е в лична кауза. Пише проекти, кандидатства по програми за малцинствата във Войводина. Разбрала е, че от България нищо не може да дочака. Надява се поне на гости. Чувстваме се малко позабравени. Не знам. Може пък в България дори и да не знаят, че тук има българи. Тук са около 170 българи. С кмет унгарец, сърбин, директор на училището, а местният предприемач е словак. Ние тук сме на края на света. Един малък Европейски съюз. Голямата политика като че ли трудно стига през тръстиката до тук. Времето минава, проблемите си стоят. Малки заплати, големи разходи, безработица. А в Бело Блато стискат палци белградските политолози да грешат. И нямат време за приказки. Българите са получили нечакан подарък. Наша фирма им купила земя. За българско училище и културен дом. Ще си го построят сами, а всички в селото им помагат доброволно. Българският не се учи официално. До сега всяка събота 20 деца се събират ето тук, след училище. Български им преподава сръбкиня, завършила филология в България. Нямаме книги. Разполагаме с някакви стари книги и тетрадки по математика. С тях език не може да се учи. Нужни са ни нови учебници, нови книги, които да отговарят на възрастта на децата. Не може с Мирненски и Вазов да се учиш да четеш, особено когато си на 7. Още повече, че български учат не само павликианчетата, учат го и словаци и унгарци. Откъде и как да си набавят учебници, когато дори печката през зимата е лукс? В началото имаше само тази зидана печка. И трябваше всеки петък посред нощ да идвам, за да я паля, да им е топло в събота, като учат български. Уморих се, но трябва да издържа. Не може един български народ да се забрави. Трябва да се знае, че съществува и ще просъществува, поне докато съм аз. И Мария бърза да смени майка си на машината за правене на тръстикови покриви. 8 часа работи едната, 8 часа другата. И ни моли само да кажем,
че и този октомври ще чака българи, гости на фестивала. Аз не зная дали в България знаят за нас, но искам да кажа, че съществуваме. Нас не има. Ние България не можем да забравим, но имаме чувството, че България е забравила за нас. Може би трябва да стигнеш до края на света, насред блатата, за да разбереш, че България може да бъде обичана, без дори някога да си я виждал.